Здравейте, аз съм Шарл Хекси, както виждате днес отново играем True the Woods и трябва да търсим Еспен, нашето лилипутче, което някъде изчезна. Така, знаете, в предния епизод срещахме от уния големите камъни, деца, не знам аз. Добре, не ме интересува за баща му, дайте да си намерим лапето и да си го приберем живо и здраво. Може и умряло, то често казвам, не ми пука. Така, само да видим къде е и да не ми губи време. Нямам се да не среща други изроди, защото ще стане опасно. Така, не ми се мре, така всичко да мине като това. Дали ще е като вода или не, това обаче не мога да бера. Сега ще видим. Това не е въжен мост, винаги ми е било страх да ходя по такива. Я напишете хора в коментарите, вас било ли ви е страх да ходите по въжни мостове, защото аз когато ходих в Сандански, ходил съм много пъти, там направо, не знам, това нещо ще се щупи. О, огън! А, кой е това? Глава? Оле, ето го! Добре, сега как те го заобиколя, бе? Той ще ме види. Пак. Добре, трябва зад него да мина да му направя аркео и да го туширам, а? Брат, аз съм невидим. Пътя обаче, къде ми е? Добре, за него ли трябваше да ми... Не ме гледай! Само не ме гледай! Аркел out of nowhere! Сега като му запия един... Какво му чи, бе? Доста не ражда? Аби то път е бил от другата срам. Аз съм много... Брат, само ни идеи става. Само ни идеи става. Ана. Къде ще вървиш? Ох, кюфте мръсно, къде тръгна, бе? Значи... Баси дъртия тип. Рази го да ходи, обаче ще ходи, добре, рън, рън. Газ, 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 докато е с гръб. Не мога ме види, не мога ме види, не мога ме види. А, ме видя направо, не знам. Добре, така, би си главата в камъка. Пак обаче аз си забих моята в дърво. Леле, видям! Видяме, нали? А, добре, не ме е. Значи той е в камъка с дърво, аз и двойките си правяме. Така, сега сме на тук. Абе, аз имах фенерче. Как се активираш той фенерче обаче? Еспен! Братче! Е си! It's coming. Ой, coming, бе. Порта към другия свят. Отвори се. Сезам. Това е някакъв вълк, бе. Той ще ми изяде. Добре, продължаваме на там. То тук има друга пряка, обаче в момента се връщам. Нямам идея. Добре. Ай, фак, аз се връщам! Това е селото, от което дойдохме. А, what the fuck? Ако успях да се върна. Ау. Това е странно. Или пък това е друго село. Това ще видим. Аз не помня да съм... Ай. Брата, не трябва да ми изпише wrong way, ако съм на грешния път. Ами... Нямам никакви. Добре, това си го спомня, мама. Нямам никаква идея. Има ли река, нещо, вода? Тя да видим. Сега ще разберем. А, добре, тук не сме били. А, чакай, бе, как не сме били? Пат пресли попа. Пак. Добре, аз преди тръгна тук. А, там съм го пропуснал явно. Аха. Дали не трябва да вървя на тук? И пък не. Аз игра нещо се ба с мен. Преда на къде да вървя? Всички пъти ще сочат на там. Оле мина през ръката. А така. О, е. Скъпия. Ми е студено, ми замръзнат. Кок, не мога да скачам. Трябва мина сега, бе. Аз откъде дойдох? Дори от някъде дойдох, сега не мога да се върна. Ебала. Айде по тавана. Ах, е тука, защо има умрели глави, бе? Тази врата моля се твой, може, а тъй. А, тука май може да се влезе даже.
А, може ма трънки му. Да, минавам от тук, минавам от там. И пак от тук ще се върнем. Добре, явно нещо сме се заблудили. Абе, чук, чук, кой е тук? Я до попа с брадата, я да видим. Нищо интересно. Добре, бе, как така? Играта ме пуста назад да върва. Аз ли съм се заблудил или нещо, тя се прецакала? Там има нещо или? Нищо. Да. Да видим. Пред тази порта нещо ме кара да влезна вътре, обаче да фак. Я да пробваме пак. Не, то нямаме ключ. Ани. Надолу. Това леко да не си чупа главата. Добре, щупих се, няма нищо. Ей, дъртото копеленце! Fuck you! Паси, ама... Даже кръв има. Така, пичове, доколкото разбрах, трябва вървим на тук. Това е друго село. Ама не, чакайте. Ох, какво обърках? Значи, там още изпоригам се малко. Ако не разбера на къде трябва ходя, ще откача. Този войн и предния път го видяхме. Само че имаше река, май. Hey, open the door. I need to find my son. God damn, where's my son? The children are gone, Eric. All gone. I'm not Eric. I think he has my son. Мустенцето го няма. Who is he? What's he going to do? Брат, покажи се. А, мога да чета. Я. Е, много дълго, бе. Кой ще чете толкова много? Аз да не съм в час по-английски. Така. Да видим. Тадам, тадам, тадам. О, thank God. Hello? О! Excuse me, my son's been taken and I just... You're too late, bastard! Too late! It's done! Да, те разслушам. I'm looking for my son. An old man... Ти си гера за сина, той си държи сина! They came this way. Please, have you seen them? It's done! Don't you see? You whore son! You shan't take her from me now, Eric! You shan't take her! I don't know what you're talking about. I'm not Eric. I won't touch your daughter. Who is he? Does he have my son? Please, I need to know. Oh, the wolf! You simpering bitch! The wolf! The bastard wants to take my little one to appease the great wolf. Аз не мога да го слушам, тос. То ще ме уби още малко. Просто се притеснявам. Не объркахме. That village. And that man. That poor man. My heart was aching for Espen. Oh, fuck. Ята ми се минимизира. After I left the village, my heart started to harden. I was still frightened and scared. But тя е затворен? I felt small and alone, but I was also angry. This man, Eric, had taken my son. He lured Espen away while I slept, and it wasn't the first time. He had poisoned the whole island. He was dangerous. I didn't know what I would do when I caught up to them. I just knew I wasn't going to let this man take one more child. Uh-oh. Нещо не ми харесва. Oh God. Oh God.
Защо си умрял тук, брат? То трябва да се връщам без сина си. Пише нещо. Защо не разбирам абсолютно нищо това цялото? Защо трябва да се разкарвам като пълен глупак? А просто не си седях вътре в къщата и нямаше да ме докосне нищо. Не да ме гонят тука. Какви са те с кокошки, бе? Мале, то е пълнолуние. Кокошките стават вълци. Ау. Ау. А пък какво трябва да е? Живи здрави, октопод май. Да. И чуем. Трябва да следим за октоподи. Вече 20 минути клип. Ми много яко, защото... ще ме отнесе, кичка. В момента вървя път, който си нямам идея къде. Не. Те си ероглифи съм ги виждал вече. Този звук нещо. Чих се на грешното място. Аз да не активирах нещо, бе. Настръхнах. Идух. Какво си ти? Ето го! Мале, пичове, ви видяхте ли го, бе? Ох, тази музика. Уи, крокодил зомби, крокодил зомби, крокодил зомби! Педофил, педофил! Аз вечер ще сънувам изнасилване. Добре, открихме пътя. Време е да преминем и през този изрод. Само не знам как. Хора, ние разбудихме всичко в тази игра. Тук има рекичка, значи ще вървим на тук. Труп! Или пак не? Не, друг път. Дайте малко. Аз така се връщам май натам. Добре, трябва ли да продължи нататък или трябва да мина от тук? Е, за това мразите си игри, никъде няма табелки, какво да правя? Моно се рад на... Преминавам тук по тази рекичка. Сега. Когато чуем този звук... Са, къде беше? Къде беше тази порта? Когато чуем някакъв звук, трябва да пищим. Не мога да мина на то. Но това кенгуру, бе! Толкова. I'm done, I'm done. Няма повече, няма повече, спокойно. Пичове, следващия път ще направим това. Просто изключих играта, няма да сънувам кошмари. В момента вечер, вие гледате клипа по обяд, на вас ви е лесно. Взехме achievement от Ерик, което не ме кефи. Защото тук изглежда по-яко, в играта беше много по-крипи. Няма видео. Пичове, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Буричак с мен, ще си на следващото видео. Бай-бай!